И здравейте хора, аз съм The Piper и днес сме в PvP България, това е първи епизод. И днес... Това не е хома? Да, това не е хома. Това не е хома. Мислите, нали, сега ще ви покажем често. Започваме. Гледайте, виждате колко каски има. Просто. Нагръдници. Да, панталони. Обувки. Мечове. Каски. Нагръдници. Панталони. Бутуши. Тук мечове още. Тук няма нищо. Чакай, там на Саша има нещо. Тук емералди, диаманти. Чакай, отвори го сега този чест. Чакай. И тук стрелки. Това нищо не снимаш, само стика. Не бе, снима това в поделянето, че е така. И тук нямаме много ябълки. Храна, лъкове, глупости. Да. Ми това беше всичко за първи епизод и